Чекай, ето. Аз трябва да кажа, да правя сега. Има три жанчини. Снима ли, не снима ли, нищо не разбирам. Има стоп. Има камера, значи блица е включен. Включено ли е нещо? Блица там. Има пауза, има не знам си какво. Щом имаш пауза, значи е включено. Гледаш, значи къде е. Значи 59-38, ето така, значи... Гледай сега как се разбърка. Гледай сега. Чай са. Значи може така. Може така. А може и Може и да... така. Аз съм обратно. Разбира се, за по-опитните може и така. Айде с едната ръка два пъти, а с другата един път. Ма влез в синхрон.